Здравейте на всички! Добре дошли в канала на Читалище Свети Кирил Методий. Аз казвам Станислава Калинова, психолог съм и днес искам да направя една кратка тема, свързана с зависимостта и по-скоро с усещането за загуба на време и на пространство. Защо искам да започна с тази тема? Първо, защото е актуална и второ, защото ще става все по-актуална за нашите деца и тинейджери. Ние все повече говорим за това, как едни нормални, здрави деца, изгледани, започват да проявяват симптоми на психотично поведение или зависимо поведение, дори и без да употребяват психоактивни вещества. Това е един нов етап, в който децата започват да се интересуват от всичко ново, което ги заобикаля и искат да го усвоят до такава степен, че то да стане част от техния живот. Това е съвсем естествено желание, но те изобщо не си дават сметка, както винаги, дори и ние, когато сме били на тяхната възраст, не сме си давали сметка за негативните ефекти и резултати от това. Единственото нещо, което е много важно ние да правим в едни такива ситуации, е да тактуваме тяхното време. Защото в моментите, в които те се заравят в телефоните си, във всичко това, което гледат, в употребата дори на нещо, това, което губят всъщност е усещане за реалност и усещане за пространство и усещане за това къде се намират, с кого се намират и какво правят. На нас се пада задачата като родители и като възрастни хора да държим сметка за реалността. Да държим сметка за това къде са били, какво са правили, какви са ефектите от това и съответно колко време е минало през периода, в който са били забучени в телефона си или в компютъра си, какво се е случило през това време. Не трябва да даваме на децата, всъщност огледалото на това, че извън този свят, на телефони, на компютри, на взаимоотношения, има друг свят. Не е само този. Има друга реалност. И те трябва да я носят в главата си като нещо, което е алтернатива на това. Нещо, което съществува, нещо, което те могат да изберат. И това е една от малките стъпки, които са изключително трудни за нас, родителите, но задължителни, за да можем да запазим децата си живи, здрави и да имаме надеждата, че в следващият момент те ще са способни да изберат реалността, вместо това да потънат в хазартна зависимост, играейки на някакви игри или в нещо друго. Да, това не можем да го спрем, но трябва да държим сметка за реалността. Трябва да държим сметка за това колко време стоят там, какво точно правят, какви приятелства имат, за какво си говорят. Това са нашите отговорности като родители. И ние не можем да ги пренебрегваме, ако искаме да оцелеят тези наши деца. Благодаря ви за вниманието.